Ni zdravi, jaz sem zdravo. In danes iskam samo, da vi kažem, da pogledate informacije, za da vidite, kako stava prost. Smisel, samo usprite klipa in da ga gledate, no. Ne znam. Pa jako je, da si go otvorite, smisel informacije. Sve što kaj iskam, tako će Bog dara strašno mnogo na početi 100 abonatata. Малко странно. Всъщност, да го кажа по-нормално, благодаря за тези 96 абоната, още 4 и ставаме 100. Ставаме 100 пичове, които са ме подкрепили във всичко, което правя. За което съм много благодарен на всеки, който се абонирал за мене. И още 4 пичове да се абонират. И вече ще събера 100 абоната. Аз мислех, че няма да мога да събера и 20, но ето че стават коледните чудата. Смисъл, аз го създадах в октомври, може да го видите от тук. Член от 21 октомври. Това е за клипчето. Също така в описанието може да видите канала на Станката, в който може да се абонирате. И в каналите ще ми го намерите. Или за Борката. Той е от моя клас. Аз съм се абонирал за него. Ето го Станката. BG Gaming. Може да му видите клиповете и да се абонирате, ако му харесат. Мисля, аз съм тук. Ето тук играя аз. Втора ми се на DJI 5. Той само снима. Това е за клипчето. Само това исках да съобща. И до скоро, приятели. Също така, ако ви е харесал клипа, абонирайте се и харесайте клипа. Оставете някой коментар. И чао, чао, пичове.